много са бедите, които ни се стовариха в последно време в резултат на грабителския преход 23 годишен. Но има една страшна беда, която ни грози постоянно. Бих казала, има един призрак, който броди из Европа, и той дойде до Балканския полуостров. Дойде в България и дойде в Румъния. Това е призрака на хидравличното разбиване. Това е да се издълбаят на 5-6 хиляди метра дълбочина в земята, да се вкарат сонди, да се вкара вода под огромно налягане с 600 химикала, които са фирмена тайна за всички фирми, да се направи разрив в недрата на земята, да се направи след това взрив, за да могат тези скалички, тези шистови скали, да изпуснат своя газ, своите микурчета газ, който да излезе отвън и ние да го използваме за енергия. Тези химикали, господа, се разливат по нивите и почваме всички да дишаме това, и не искам да си представя какво би се случило при наводнение, при разливи и така нататък. Ние сме тук, за да демонстрираме за сетен път нашето категорично не. Ние сме тук в този ден и час обаче, за да докажем, за да окажем солидарност с нашите румънски съседи. Защото те, не можах да разбера как стана, изпуснаха момента и там вече е факт разширяването, разрешението на Шеврон да дупче за шистов газ. Шеврон ще дупче на нашата граница с България, от румънска страна. Днес, в този ден и час, протестира Румъния, затова в работно време направихме протеста, с риск да има по-малко хора. В този ден и час се протестира и в София пред румънското посолство. Ние искаме да подкрепим румънците за това да бъдат силни и да успеят да извоюват отново забрана и да изгонят Шеврон. Това е компанията, която е най-корумпирана, тя е на второ място по най-корумпирани компании в света. Забележете, на 21 декември миналата година, нашият парламент разрешава на руската фирма, забележете, не американска, руската фирма Русгелком, да започне да дупче в селата, сега с едно ще ги изчита всичко от тук до румънската ни граница. В нарушение на закона, защото това е четвърто разрешение за четвърто удължаване на разрешението им за проучване. С три дни за опровержение. Тие три дни, естествено, те са от 21-ви, смятайте до 24-ти. Никой не е можал да реагира и да опровергае това решение. И на 4 януари в брой 1 на Държавен вестник е публикувано това разрешение. Искам да уточня. Русгелком, всички сте чували, всички знаете, които сме от Добрич, те пробиват в Рогозина. Там вече те са пробили на 5000 метра дълбочина. Готови са да налеят отровите. Може би мораториума ги спира, но ние в това не сме сигурни, защото нищо не знаем какво става под земята. Площи между селата Капиново и Зограф, трето и четвърто поле след кооперациите в началото на село Светлик. Площи между село Снягово и Кардам, вляво от пътя преди началото на Кардам. Площи на около 1-2 км вляво от пътя Кардам-Чернооково. Източно от село Йовково, в близост до границата с Румъния. Забележете, от тук всичко е нататък към границата с Румъния. Така, северно от село Рогозина, близо до границата с Румъния. Площи вляво от пътя Спасово-Вичево, близо до началото на село Вичево, близо до селото. Северо-источно от село Бежаново, близо с бившото ДЗС Бежаново. Площи източно от село Бежаново, на максимум 1 км от крайните къщи. Площи в близост до село Захари Стояново, до границата с община Шабла. Площи вдясно от пътя Бежаново-Захари Стоянов, трети и четвърти блок, вдясно от пътя. Площи между селата Александър Стамбулийски и Захари Стояново, на почти еднакво разстояние от двете села на границата с община Шабла. Площи източно от село Било, на 1-2 км от селото. Площи в триъгълника между селата Великово, Сираково, Рогозина, на 3-4 км разстояние от трите села. Площи в западна посока от село
Горково. Втора категория са земите в село Горково. Втора, най-плодородните земи. На 2-3 км от селото. Площи в полията между село Селце и главния път Балчик Каварна. След разклона на Селце. Блокове вляво по пътя между село Храброво и Карвуна. В щатите териториите са големи и въпреки всичко Колорадо, ако намерите снимки в интернет, съжалявам, не можах да намеря, нямах време, вижте какво представлява устичи поглед. Пустиня. Сонда до сонда. Отклонявам се за малко. Лошото при шестовия газ, че сондите трябва да бъдат много наблизо една до друга. За да могат да вадят от всички шести, от всички шестови скали, тези мехурчета, за които ви казах. Нашите местни власти, господа, рискувайки здравето ни, живота, продавайки живота и здравето ни, на нас и на следващите ни поколения ще получават за това такси. Познайте къде ще отидат тия такси обаче. Защитени били интересите на собствениците, както и на газовите компании, защото имало раздел на собственост. Какво значи раздел на собственост? Собствениците на земи, както който има някаква земичка, е собственик само на повърхността на терена. Всичко отдолу е на държавата. Така че, при тази собственост на държавата, те могат да дойдат, да ви надупчат двора, без да ви питат, може би общината ще даде само няколко общински обекта, откъдето да започнат. И като тръгнат след това, идват в къща ви, в двора ви и дълбаят и не ви питат, вие какво мислите по въпроса. Дълбаят, изкарват тия шестен химикала и ги наливат във вашия двор. В нашите дворове, хора, в нашите дворове, цената там била ниска. Може да е ниска, защото там те са си техни производители и т.н. Може би регулациите са по-добри от към цени. Цената на живота. Цената я плащат, обаче разбира се, всички, които живеят в тези територии. При нас нека не се заблуждаваме, че цената ще бъде ниска. Видяхме каква е цената на тока. Видяхме ли я всички? С такава регулация. В Полша се оказа, че не може да бъде евтино, защото вече било дълбоко и скъпо. Такава ще бъде и цената. И в доказателство искам да питам. Ние произвеждаме конвенционален газ в Шабла. Каква е цената? Знае ли някой на този конвенционален газ спрямо руския газ? С 4 стотинки е по-евтина. България е ограбена, разорена, разсипана, нарязана на скрап и във вид на долари и евра. Това влезе в джобовете на някои от нашите държавници. Те не са държавници, това са политици. И общинари. Аз не говоря само за държавна и за местна власт. За всички власти до момента. Ние имаме мораториум, който може да падне точно за един ден, както точно за един ден беше създаден под натиска на всички нас, все пак, които излязохме да протестираме. В заключение искам да кажа. Нещо много важно, което всички го знаем и никога да не го забравяме. Ние, господа, сме една държава с 6 пъти по-голяма история от САЩ. По-дълга история. За тези наши земи са мрели нашите деди. Са проливали кръвта си. Ние ли ще бъдем онова поколение заспало, успано, може би пропуснало, не видяло, не заинтересовано, които ще допуснем Добруджа да се превърне в пустиня, да се изселим немили и недраги, защото тук няма да може да се живее, повярвайте ми, позаинтересувайте се по-дълбоко. Ние всички ще трябва да заминем, но понеже няма кой да има да ни купи къщите, земите, имотите, ние ще се тръгнем от тук, ако искаме все пак да дишаме вода някъде в Южна България или в друга държава, която не е позволила тази лудост. Голи, бедни и боси. И ще се превърнем в чаргари. Дай на шестовия газ! Мафията вън! Протестът е за вас! Протестът е за вас!